Тези спортни обувки са само за дами, които имат голям размер на обувките си. Тези обувки са с размер от 40 до 44 и са на цена 35 лева. Направени са от мека кожа с дебела, както виждате, подметка. Много са леки и са подходящи за работа, за всекидневието, за целодневно използване, без умора за краката. В бяло, ето ги, и в черно, ето ги по-близо. Турско производство са и са с номера от 40 до 44. Само за дами с голям размер на обувките си. Цена 35 лева. За поръчки пишете под коментар или на телефона, който е и Viber. Побързайте, много бързо свършват 42.